Стартираха ударни ремонтни дейности на улици във Враца и в населените места от общината. Целта е до края на годината да бъдат асфалтирани максимален брой улици в града. Асфалтирането в град Враца тече с пълна сила. От месец юни стартираха ремонтните дейности на улици във Враца и в населените места на община Враца. В края на изминалата седмица приключи асфалтирането на отсечката в източна промишлена зона, а следващата седмица ще завършат дейностите изцяло на улицата в хранително-вкусовата зона. Започнати са ремонти по улиците Иванчо Цветков в централна градска част, а през седмицата ще стартират и строително-ремонтните дейности по съседните улици Морава и Цвета Кръстенякова. Искам да отбележа, че по тези улици максимално се стремим преди асфалтирането да отстраним и всички проблеми, които се наблюдават в момента, именно висящи кабели, джобове за съдове за битови отпадъци, ако има някакви, макар и минимални, незавършени дейности по водния цикъл относно присъединяване на съседните имоти. Ще се работи и по две улици в промишлената зона. Това са улица Шипка и още една, намираща се близо до бившият завод ЧЛК, уточняват от общинска администрация. Средствата, с които се финансират строително-ремонтните дейности относно асфалтирането на улиците в град Враца, са отпуснати с постановление на Министерски съвет и са в размер на 2 милиона лева. Община Враца със собствени средства е осигурила асфалтирането, довършване на пътя за хижата, както и уширенията необходими за разминаване на автомобилите в този участък, също така текущи ремонти по улиците в населени места. Успоредно с асфалтирането в град Враца ще започнат отделни екипи, ще работят и по текущите ремонти на улиците в населените места от следващата седмица. С собствени средства община Враца стартира асфалтиране и на няколко участъка от четвъртокласната пътна мрежа. Към момента се работи по пътния участък Девене-Чирен Деривол. Дължината на отсечката е близо 18 км. Заложените дейности са в капиталовата програма и са в размер на 163 380 лева. Поетапно ще започне асфалтирането на другия заложен участък на четвъртокласната пътна мрежа, също така и на останалите улици в град Враца и населените места. Живеещите в районите, където предстои ремонт, ще бъдат своевременно уведомени. За целта ще бъдат разлепени информационни съобщения. По преценка на експертите ще бъдат възстановявани и разрушени тротуари и бордюри.